Чувствам се прогресивно, усещам прогреса. Ето 21 век, разкош, комфорт, реки от инвестиции. Още като влязахме в НАТО, започнаха инвестициите. Ето сега, ето вижте как се минава път на 20 км от града на благоденствието Бургаза и 2015 година европейски град на спорта, който иска да бъде домакин на гей-визията. Евровизия. Вижте с каква скорост навлизаме в селото, известно сред северноамериканските племена като Спрингфилд, известно още като полски извор. Ето това е Спрингфилд. Българския обаче Спрингфилд. Забележете само. Да. Момент. Тук поредните ями. Тук обаче ганчовците с вляво има и не супер къщи. Едната се продава. Мисля, че са към 200 000 евро. Да, разбира се. Прогресът е на лице. 200 000 евро на майната си тук сред ямите и сред койотите. Момент само да не падне някой полуоска тук. Ще трябва да я чакаме от Япония няма да има, от Штутгарт. Да, виж тук хората си изкусили, браво. Тук има още две ямите. Ямите тук, откакто направиха един ремонт на тъпото село тук вляво дясно копаха някакви тръби, сменяха, естествено го зарязаха и стана още по-зле. Клати като венецианска лодка. Все едно сме в каналите на Венеция. Ето тук е един щастлив, тук има някаква яма също, обаче не се вижда. Тук е един щастлив пенсионер. Вижте го с европейската пенсия. Тръгнал е към мола на Спрингфилд. Така, излизаме от една от централните улици на Спрингфилд и наближаваме, момент само тук, че трябва да се концентрирам, за да не би да пукна гума някъде. Това е пътя към Сазлъкьой. Понеже ние сме международна такава мултикултурна, културалистическа държава, нали, едното е Спрингфилд, сега отиваме към Сазлъкьой. Сега ако клати камерата, нали, все пак да ме извините, защото тук ямите са, ями няма, тук има ямите са запълнени, но за сметка на това е вълнообразно, вълнисто, нали, все пак да не забравяме, че се намираме на 20 на километра от морето, от невероятният курортен комплекс Зонен Щранд. Там свети влас, не сме на 20 км, ние сме на 20 км от града на благоденствието. Вижте пейзажа какъв е. Пътя е на вълни. Опа! Леле, чакай малко, че ще влитнем. Пътя е на вълни, то е трудно да се опише. Трябва да се почувства. Тук трябва да се правят екскурзии. Чуждестранни туристи да идват тук, ще ги карам по тая отсечка, ще минем там покрай Спрингфилд, за да усетят благоденствието, което те ни докараха, нали, и ние го прегърнахме. Няма маркировка, няма осеви линии и така нататък. Между другото, само да кажа, че това е главен път. От община Камено ми писаха, че това бил главен път, някакъв транспортен възел. Това било транспортен възел. Тук минават камиони към Грудо, града с трите лута, Грудо. Минават от тук през Сазлъкьой селото към Спрингфилд, през сметището на Братово и към Шенген. Оттам нататък е вече Шенген. Карам внимателно, защото вляво има вероятност да ми изпада протезата. Зъбната имам предвид. Та така,
Сега преди навлизане в Сазлък.ой ще спра видеото, защото не искам да издавам своята локация за недоброжелателите. Нека да търсят в интернет и да използват изкуствения интелект. Оп! Успях ли да закрия? Да използват изкуствения интелект да разберат кое е аджиба това село Сазлък.ой. И бах ти мизерията.